Благодарим ти, а ние в студиото с Евелина Славкова, която е социолог от Тренд. Вече си говорим за тяхното най-ново изследване, което е свързано с нашите си нагласи към изкуствения интелект. Очакваме и Спас Иванов, който е IT специалист и експерт по киберсигурност, също да се присъедини към нас. Няколко думи само за изследването, направено между 10 и 16 юни тази година сред 1008 души на възраст 18+, по поръчка на Вестник 24 часа. Добро утро, Ева. Добро утро. Да погледнем въпросите, които сте задали и отговорите, за да можем да коментираме и какво стои за тях. Направи ми впечатление нещо парадоксално на пръв поглед. Процента от хора, които казват, че не знаят много по тая тема, не се интересуват много от нея, а пък същото време са категорични, че, например, изкуственият интелект трябва да се забрани. Обаче, ако искате, да, нека да гледаме слайд по слайд. Знаете ли какво представлява изкуственият интелект? Ако колегите върнат графиката. Всъщност виждаме, че 37% от българското общество посочва, че не знае какво представлява изкуственият интелект. Тук, разбира се, много важно да посочим, че по-възрастните, хората с по-ниско образование, хората, живеещи в малки населени места, са по един и друг начин малко по-дистанцирани от такъв теми, такъв тип теми. И те са в много по-малка степен запознати с изкуствения интелект. Но като цяло не е малък делът, 37%. Имайте предвид, че 1% от извадката екстраполира 55 000 души, т.е. всеки може да сметне зад тези 37% какво се крие. Не е малка част от обществото не е наясно какво представлява изкуственият интелект. Като имаме предвид все пак, че по един и друг начин ние боравиме с изкуственият интелект или с такъв тип системи в нашето ежедневие. Само да добавя, 28% по-скоро не се интересуват от тая тема. Също висок процент. Ами, забележете, в въпроса дали ги интересува, което е също ключов въпрос, едва 3% посочват, че много ги интересува тази тема. Това са основно хора във възрастовата категория 18-29 години, хора с висше образование, хора, живеещи предимно в столицата и по-големи областни градове, които всъщност имат интерес от тези теми. Мнозинството от хората не се интересуват от темата за изкуствения интелект. В контексте на това, което всъщност вие отбелязахте, не знаят какво е, не ги интересува, не се интересуват какво е това нещо, но в същото време е висок процентът на хората, които смятат, че трябва да бъде забранено. Всъщност ние видяхме сега един интересен слайд, свързан с работните места. 45% от българското общество е на мнение, че изкуственият интелект ще закрие много работни места. Това е много високо негативно очакване, нали, по вашите стандарти на социолозите. Абсолютно. Половината от българското общество, да кажем така, е на мнение, че изкуственият интелект ще промени пазарът на труда, но в негативен смисъл, а пък 37% от българите са на мнение, че е застрашено тяхното работно място. Т.е. мястото, което те работят в момента, е застрашено от навлизането на изкуствения интелект. Само да кажем добро утро и на господин Иванов, който междувременно влезе в нашото студио. Добре, Ева. Радвам се, че вече имаме специалист, който може да каже или поне да успокои част от страховете. Младите хора не са ли поне по-позитивно настроени по отношение на работните места, специално очакванията? Ами, всъщност интересното, че там също е 50 на 50, така да го определя. Има хора, които също имат млади хора във възрастовата категория 18, 29, 30, 39 години, които се притесняват, че изкуственият интелект ще заеме тяхното работно място. И това се дължи именно в голяма степен на професиите, които те практикуват. И хора, които стоят в офис, работят на компютър, по един или друг начин се чувстват застрашени от това нещо. И в целият този контекст имаме един друг много интересен въпрос, който е свързан с това, добре, къде може да се употребява изкуственият интелект и къде вие няма да имате притеснения. От тествани сфери, като финанси, образование, здравеопазване и така нататък, единствено българското общество, и тук по-скоро е 50 на 50, но да кажем, че има и положителна нагласа, да се използва изкуственият интелект при обслужване в кол-центрове, и обслужване на клиенти. Като най-безопасно. Във всички останали сфери, в които говорим за медицина, за образование, за финанси, журналистика, самоуправляващи се автомобили, всъщност там са изключително негативни нагласите. Да. И най-вече 66% не искат да се употребяват
употребява изкуствен интелект, когато става въпрос за автомобили. И тук има един голям въпрос и това са, разбира се, експертите много повече могат да обяснят и да успокоят обществото в тези моменти, защото има базови въпроси, които са... Добре, ако стане катастрофа с такъв автомобил, кой е виновен? Виновен е шофьора, виновен е този, който е създал автомобила, виновен е този, който е програмирал този самоуправляващ се автомобил. Нали, има такъв тип въпроси, които обществото някак си не може да си, да си отговори на тях и това създава и редица страхове. Господин Иванов, имате ли обяснение за тези резултати? Те се дължат на недостатъчна информираност ли? Или се дължат на достатъчно добра информираност? Или се дължат на това, че не се използва достатъчно в нашите условия изкуствен интелект? И това е страха от влака в киносалона в зората на киното, който идва към нас? Или е тревога, която и учените по света споделят за начина, по който се управлява и докъде трябва да има възможности за действие изкуствения интелект? Сега, искам да кажа най-напред, че страховете до някъде са обосновани. Като казвам до някъде, разбирайте, действително една немалка част от професиите, които в момента адмираме за даденост и някои хора ги избират, дори в момента млади хора като студенти да се развиват в тях. Много вероятно е те да изчезнат в близко бъдеще благодарение на изкуствен интелект, който по никакъв начин, разбира се, те не означава, че те ще останат без работа. Но това е една малко по-дълга, дългосрочна стратегия по-скоро на държавата и региона, в който тя се намира, в случая Европейския съюз, който пък има сериозни намерения за регулация на този изкуствен интелект, за да не посяга чак толкова дълбоко в социално-икономическия живот на европейците. Сега, когато говорим за тези заплахи, имайте предвид, че изкуствен интелект носи десетки положителни предпоставки една държава да се развива по много по-модерен, много по-добър начин, отколкото до сега. Например, всяка рутинна дейност, която в момента е свързана с въвеждането на данни, пренасянето ми от една система в друга си реч, разбирайте, думи прости, държавна администрация, която на практика работи в рамките на точно определени закони, прави точно определени дейности, които не може да импровизира, да го кажем така, може да бъде заменена на практика почти изцяло от изкуствен интелект, което да освободи на трудовия пазар стотици хиляди хора. Да, вие ще кажете, и някои ще кажат, ние ще станем безработни. Всъщност, трудовия пазар в България има огромна нужда от тези хора да вземат позиции в бизнеса, не толкова в непродуктивни дейности, които, не казвам непродуктивни, които не създават добавена стойност, т.е. не създават продукт. Така че има си безброй положителни черти. Доколко българското общество е информирано, от това, което видях като резултати в изследването, бих могъл да кажа, че много противоречиви са данните, тъй като от една страна толкова много хора приемат изкуствен интелект, претендират, че знаят какво е изкуствен интелект, от друга страна интересува малка част от него, доста по-малка част от него, новините и новите неща, свързани с разработване. Също друга част, сериозна част, казва, че не се интересуват и не знаят достатъчно, но пък част от тях са много категорични в позицията си, негативната имам предвид. Добре, да знаете ли къде ние къде стоим като нагласи на, така, на картата на света? Имате ли представа? Гледали ли сте други изследвания? За Евелина знам, че е гледала и сега ще ни каже. Но... За България ли говорите? Да, да. За България ми е много трудно да коментирам други изследвания. Дали сме съотносими? Не, не, не. Спрямо други държави. Начина по който нашите нагласи спрямо тези в други. Консерватизма, който имаме в обществото при нас, а и не само при нас, по отношение на нови технологии, е присъщ за целия регион, в който живеем. Това не трябва да изненада. Никъде изкуствен интелект не е прият с отворени обятия от много голяма част от обществото. В общи линии всички се страхуват от него, защото достатъчно големи имена в бизнеса, включително като Елън Мъск, като Стивън Хокинг и така нататък, още преди години предупреждаха, че изкуствен интелект едва ли не ще е последното изобретение на човечеството. Но това, което искам да успокоя зрителите, че това, което наблюдаваме в момента като бум, е много безкрайно, десетилетия, може би далеч от този изкуствен интелект, който те имат предвид. Тук не говорим за Скайнет, не говорим за... вече такива предупреждения на учени. Дайте малко да забавим топката, да не бързаме толкова, да спрем, да помислим и тогава да продължим с разработката. По-скоро са етични. По-скоро са етични, да. Защото истината е, че в някакъв момент изкуствен интелект може да взима и той ще взима автономни решения, да. В момента, в който ние му позволим. А ако ние позволим това да стане твърде рано, рискуваме, тъй като изкуствен интелект е точно толкова обективен, колкото данните, с които е обучен. Ако ние сме го захранили с грешни данни, данни, които ни отразяват правилно социални нагласи и като цяло икономическите възгледи в дадена държава и политическите, той ще взима грешни решения и това ще го прави автоматично, без възможност да го контролират хората по начин, по който на нас поне не си иска. И едно изречение от Евелина за финал. Всъщност в контекста на предходния въпрос, свързан с това как стои
възприятието на изкуствения интелект по света. Има едно много интересно проучване на Edelman Trust Barometer, т.е. световно проучване във всички държави се провежда, което показва, че 61% от хората по света се притесняват за развитието на изкуствения интелект и това, че те няма да успеят да се адаптират своевременно и на време с развитието, нали, да вървим паралелно с развитието на изкуствения интелект. И тези два казуса ние сме изправени пред два казуса. Това, че просто ще имаш проблеми с работното си място и това, че изкуственият интелект ще придобива все по-човешки качества, ще бъде все по-автономен и това също създава определени страхове в хората. Добре, благодаря ви. Поне видяхме черно на бяло как изглеждат нагласите ни материализирани в вашето изследване. Реклама.